Сега чука. А и аз съм стар, не мога да Здравейте. Може да пропусна. Айде сега да видим. завия. Много горещо тук това. Така, настаня. Да. Сега, хайде тишина. Заставате там отстрани до дядо Коли, да, ще му помагам. Аз ще му помагам, защото Снежанка е в другата градина. Ралица. Ралички, дайте ти си. Хайде, Ивка. Благодаря за подаръците, които ми даваш, дядо Коля. Погледни сега към с този нежен, прекрасен мак за малко да ми разплача. Много хубави песенки. Много финна мелодия, много хубав тайм. Юлия. Благодаря ти, дядо Коля, да ти дават най-всички подаръци. Юли, обърни се на тази. Пусни подаръка малко по-надолу. Погледни към Юли. Камерите. Александър.